Добър ден, здравейте! Сега ще ви покажа как може да си поставите капса с машинката. Първоначално ще използваме зъмба на Прим 390-905 артикулен номер, с който ще пробием отвор в плътта за по-лесното поставяне на капсата. Ето, да ви покажа, с различни видове матрици могат да се поставят всичките тези размери на рапиди, капси. Демонстрацията ще бъде с модел номер 3 капса. Взимаме парче плат, с зъмбата пробиваме отвор за по-лесното поставяне. След това, стъпка 2, поставяме гнездото, едната част на матрицата, с другата част на матрицата завиваме в горната част на машинката. Използваме вече пробития отвор и поставяме капсата в долната част. След това поставяме шайбичката и с минимални усилия, най-добре е машината да бъде стационарно закрепена, капсата е вече поставена на вашия плат. Ето от задната страна. Перфектно така може да си поставите на различни видове материи капсите, рапиди. Съответно се използват и различни видове матрици. За всеки размер има матрица, които предлагаме в нашия склад. И винаги в работно време заповядайте, може да се свържете с нас за консултация. Поддържаме на склад основно в цветова гама в 3 вида: никел, антик и оксид.